източни Родопи. Поглед Родопи. от Рида на връх Аида. Чичо казва, има и върхове, къде тук сега ги познаваш. Към масива на връх Драгойна. Да, ето тук е връх Аида отзад. А отпред, точно насреща сега, където снимаме, е връх Драгойна. Драгойна. А други? И връх Аида отзад зад нас. Там, където са... Ето, виждаш ли антените, които са? Там е връх Аида. Да. А другите върхове? Еми, това са най-високите върхове тук, в тази част на Родопите. А ние в Родопите и сме. Да. Източни Родопи. Ето, виждаш ли облаците как се отразяват долу Да. по билото на планината? Виждам аз. Да. Айде сега да си тръгваме. Еми, след малко ще тръгваме. Ти откъде знаеш пътя? Знам го, защото съм идвал преди това. И колко пъти си идвал? Ами, много. Колко? 10, 8, 10, 100, 1 милион, 2 милиона, 3 милиона. Дупка в скалата. Чичо, знаеш, ако другия път не ми донесе колелото, знаеш колко му е глобата на тачи? Не знам. 9 милиона Какво? Лева, евро. евро. 9 милиона евро.